Следващото искане за включване в програмата е за изслушване на министъра на вътрешните работи Даниел Митов и на полицаите от Главна дирекция „Борба с организираната престъпност“ – Пловдив: Димитър Паница, Валентин Мандраджиев, Иван Куков, Иван Почилеев, Георги Димитров, Цвятко Геров, Пламен Гилин, Йордан Рунтев, които на 19 ноември 2024 г. разбиха контрабанден канал за цигари на стойност над 8 милиона лева. Предложението е за включване като точка първа за четвъртък, 10 април. Моля, колеги, режим на гласуване. Да, има писмо от министъра, с което уведомих Народното събрание, че министърът на вътрешните работи не може да вземе участие в заседанията на Народното събрание и на неговите комисии поради неотложни служебни ангажименти в периода 9 – 11 април. Всички ли успяха да гласуват? Успяхте ли? Благодаря ви. Гласували 203, за 108, против 3, въздържат се 92. Предложението е прието. Заповядайте, господин Ангелов. Аз уведомих колегите, но... Надявам се прегласуване. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Единствената възможна процедура, която мога да взема в момента, е процедура по прегласуване, като ще помоля тази точка да не бъде включена в седмичната програма за тази седмица, така както се уговорихме на Председателски съвет заради писмото на министъра на вътрешните работи. Реално дори да приемем тази точка тази седмица, тя не може да се състои, тъй като министърът не може да бъде тук. Ясно е посочено, че министърът може да бъде тук и да се яви на това изслушване през следващата седмица. В тази връзка ви моля сега да не включим тази точка, а директно да я оставите за следващата седмица по начина, по който направихме с други точки на Председателски съвет. Затова сега призовавам залата да гласуваме въздържал се или против включването на тази точка в дневния ред за тази седмица. Благодаря ви. Заповядайте, господин Йорданов. Йордан. Това е във връзка с прегласуването. Заповядайте. Госпожо Председател, колеги, правя тази процедура, защото съм убеден, господин Ангелов, че Вие осъзнавате важността на това изслушване. И както преди малко днес трябваше да изслушваме министъра на вътрешните работи, но ще дойде заместник, така може да стане и същото. Първо. Второ, в това изслушване има 9 лица. Министъра и още 8 смели момчета, които са осветили канала за контрабанда, докато са били възпрепятствани, да кажем не от ваш кабинет, ние до момента не сме ви атакували. И искаме да изслушаме тези смели момчета. На трето място, вчера в Пловдив е добре, че дойде министър на вътрешните работи и освободи двамата заместник директори. И едновременно с това се крие от медиите, че е назначен нов ръководител на сектор БОП в Пловдив, който е човек на един от освободените заместник директори. Всичко това налага огромна необходимост това изслушване да се проведе. Затова, моля ви, министърът ходи по отчети в страната. Това е случай с огромна значимост. С огромна значимост, защото има белези за покровителство на контрабанда от властта. Благодаря ви. Моля, колеги, режим на прегласуване дали да бъде включено в седмичната ни програма, въпреки писмото на министъра, че не може да участва.
Всички колеги ли успяха да гласуват? Моля, обявете резултат. Гласували 206 народни представители, за 99, против 8, въздържат се 99. Предложението не е прието. Вие на Председателски съвет не сте заявили, че желаете да е заместник-министър, докато колегите от ВЪЗРАЖДАНЕ го заявиха.